От електроразпределителното дружество в региона съобщават, че заради планиран ремонт на подстанция Златица ще бъде прекъснато временно електрозахранването в много населени места от Средногорието. Планираното прекъсване на електрозахранването ще бъде на 29 срещу 30 септември в нощните часове. Електричество се очаква да няма от 0 часа до 5 часа на 30 септември. Засегнатите населени места се очаква да бъдат всички населени места от района на Средногорието. От електроснабдителното дружество очакват, че електроподаването ще бъде възстановено след 5 часа на 30 септември. От дружеството се извиняват за причиненото неудобство.